част, тази на Света Катарина, където бяхме. Другата кула или мъжката кула, защото това е женската, мъжката кула се нарича Елиелек. Или всъщност това е миналето на джамията, която е съществувала до втората половина на 13 век. Един огромен комплекс от сгради, строени от края на 13 век до началото на 18 век. Затова и не може да различим един конкретен архитектурен стил. Тоест всичко, което е било популярно през този период, близо 450 години, е използвано. За разлика от централния портал, който виждаме пред нас, който е пишно украсение бароко стил. Портала, който ще излеземе след малко от другата страна, където ще ви разказвам за трибунала на водите. Той е абсолютно готика, чиста готика. Ако се махнат различните пристройки, допълнителни сгради, ще се оформи един ясно изразен кръст, каквато е формата на катедралата. Името на катедралата е Дева Мария Валенсианска или Санта Мария де Валенсия. Какво може да кажем още, че на това място, независимо от религиите и цивилизациите, винаги имало църква. По времето на вестготите, християнска църква, след това идват маврите, стоят отгоре джамия, до края на 13 век идват християните, отново построяват католическа вече катедрала, върху основите на старата джамия. Така че тук изключително богати пластове отдолу. Има два интересни момента, които вие в свободното време може да я посетите. Тъй като тя е действаща катедрала, не могат да ви ограничат входа, вие може да влезете, но влизате до едно определено пространство. И там нататък, ако искате да се качите на камбанарията, където горе виждате една панорамна тераса, това са около 199 стъпала, без асансьор, казвам, защото няма. Трябва да платите допълнителен вход. Влизате вътре в този вход и вляво е входа за камбанарията. Ако искате да влезете вътре, за да зърнете Светия Граал, също трябва да платите допълнителен вход. Светия Граал, тази една от най-важните реликвии на християнството, заедно с плащеницата на Исус в Торино, се съхранява от 1424 година, ето в тази сграда, която е построена специално в дясно от нас, квадратната. Също влизайки вътре, вие ще видите на височина около 6-7 метра в стената една чаша, закрита от стъкло. Това би трябвало да е Светия Граал. Би трябвало, защото има много спорове. Периодично тук се събират различни учени, археолози, историци, които се опитват да си отговорят на въпроса този предмет автентичен ли е или не. Това, което е доказано до момента, че чашата е стара, и тя е произведена някъде 6-7 век от новата ера, далеч на изток, което не съвпада с времето, което живее Исус. И второто разминаване е, че според Библията знаем, че потира трябва да е дървен, докато този тук е позлатен, в смисъл чаша, която е с златно покритие. Така че има много разминавания от официалната версия, но вече 600 години близо Валенсия и нейната катедрала съхраняват Светия Граал. Какво може да кажем още за него, че преди да дойде в Сарагоса, той е пребивавал на няколко други места, включително на две места в Испания. В Сарагоса, базиликата Пилар, и в един манастир Сан Хуан де ла Пеня, много известен в Испания. А идва в Испания от Йерусалим. Но все още няма пълно доказателство дали този предмет е автентичен. Исусовият потир, чашата Христова, Граала, които се твърди, че или той е пил вино по време на последната тайна вечеря, или в чашата са събрани последните му капки кръв след разпятието.